أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. За Абу Бакр Сидик разияллаху анху разказах за него по времето на Хаджатул Вада. Пише така, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в 10 хиджри, когато беше 6 дни за Зикада, отиде. Някой каза, че в събота той пътувал. В традиция пише една, че Хазрат Асма бинт Аби Бакр каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато отиде за умра, Абу Бакр Сидик каза, че о моя пророк, аз имам една камила, ние ще сложим нашите имущества на това. Пророк съм каза, така да правим. Така пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакр за двама техното имущество беше само една камила. Пророк съм няколко сату и няколко други неща взе. Сложиха. Абу Бакр дал на своята слуга. Брашно и други неща сложиха. Асма бинт Аби Бакр каза, че ние отидохме с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Когато отидохме на Хаджлак, пророк съм слиза от камилата си и ние също слязохме. Айша седна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и аз седнах до баща си. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр, тяхното имущество беше на една камила, както преди казах, който беше при слуга на Абу Бакр. Абу Бакр чакаше, че той да дойде. Този роб дойде, но камилата не беше с него. Абу Бакр каза, къде е твоята камила? Той каза, от миналата нощ не я намеря. Абу Бакр каза, само беше една камила, това ти къде изгони? Абу Бакр се стана да бие на него, но пророк се усмихваше и каза, че гледа, че този човек, който дойде за хаджа, той какво прави? Ибн Аби Разуа, пророк съм не каза повече това. Те гледате на този мухрим, че той какво прави? И той усмихваше. Когато някой последователи знаеха, че изчезна имуществото на пророка, те докараха из, който халва, който приготвят с масло и брашно. И представиха пред пророка. Абу Бакр, който се ядосва се на своята слуга. Пророк съм каза на него, о Абу Бакр, да станеш мек.
ти нямаш сила за това и нито аз имам сила за това да решавам. Той е опитвал тази слуга да пази камилата, но тази камила изчезна. Каза, че дойде една много хубава храна, която Бог изпрати за нас. И тази храна, която беше при тази слуга, това е от Бога и пророк Исрасалам и Абу Бакър. И тези също ядоха и всичките, които преди ядоха с тях, станаха сит. След това Суан бин Мутър пристигна. Той беше зад караван. Неговата работа беше в случката на Ифк, разказах. Отзад той гледаше, че да не остане нищо. Асфан дойде. Камила беше с него и имущество също беше. Храна също беше. Той седи на камила. Тогава пророк съм казал на Абу Бакър, гледай, че цялата храна дали е там. Абу Бакър каза, освен една купа, където пихме вода, това не има. То слуга каза, че аз имам това нещо. Аз Абу Бакър Сидик разтърно каза, с пророка съсрам той е излязъл с пророка и неговата жена Асма бинт Умейс също беше. Когато тези хора пристигнаха в Зулхулейфа, Хазрат Асма, Мухаммад бин Абу Бакр се роди. Зулхулейфа е 6-7 мили от Медина. Абу Бакр дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и дал новина за това, че така дете се роди. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, кажете на Асма, че тя да се капе и да сложи дрехи за хаджлък и да върши всички дрехи, които другите вършат. Освен това, че тя да не отиде в Бейтулла, да обиколи Бейтулла. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато минава пред долината Софуан, пророк саллаллаху питал, Абу Бакър, коя е долина тази? Абу Бакър отговори, това е долината Усфан. Пророк саллаллаху каза, от тук Хазрат Худ и Хазрат Салех се качейки на червени камили, те имайки много хубави дрехи, имайки бяли чершафи и хваляйки на Бога, отидоха за Бейтулла, за хаджлък. В пътуване на Хаджатул Вида, онези хора, които имаха животни, в тях Хазрат Абу Бакър Сидик разлител анху също беше. Хазрат Абу Бакър каза, в Хаджатул Вида гледах, че Сухейл бин Амр, където колят животните и приближава животни на пророка. Пророк коли и животното си, след това вика на човека и след това и неговите коси. Той сложи се на очите си косата на пророка. Същия това Сухейл се спираше той да пише Бисмиллахир рахманир рахим, който в друго време трябваше пишат. Аз хвалих на Бога, който води на Сухейл към ислам. И когато стана мусулманин, имаше много предаността. Когато пророк беше болен, разказа, че Абу Бакър водеше молитвите. Тайша каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза в бол, когато беше болен, кажи на Абу Бакър той да води молитвите. Води на молитвите. Каза Абу Бакър, когато ще стане,
той ще плаче и хората няма да разберат какво казва той. Кажете на Умар той да води молитвите. Аз Айша каза. Аз казах на Хафса. Тия да казва на пророка. Когато Абу Бакр ще стане, той ще плаче и няма да рецитира Коран. Затова кажете на Умар, че той да води молитвата. Аз Хафса така прави. Тогава пророк саллаллаху каза, се ядосва и каза, мълчи. Вие сте хората на Юсуф. Каже на Абу Бакр, че той да води молитвата. Преди смъртта си, когато пророк саллаллаху беше болен, че Абу Бакр не беше, аз Абу Бакр каза на Умар да води молитвата. Когато пророк саллаллаху слуша звука на Умар, пита, че къде е Абу Бакр? Че Бог и мусулмани не харесват, че освен Абу Бакр да води някой друга молитва. След това викаха на Абу Бакр. Той пристигна, когато Умар свърши молитвата. След това, когато пророк саллаллаху бе болен и до смъртта му, само Абу Бакр водеше молитвата. Аз Айша разилата рана каза, че пророк саллаллаху в своята болест каза на Абу Бакр, че той да води молитвата. Затова той водеше молитвата. Урва каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в болестта си, когато имаше лек, пророк съм излязъл навън, дойде в джамията и какво гледа, че Абу Бакр пред ставайки води молитвата. Когато Абу Бакр гледа на него и отиде назад, пророк съм с знак каза, че отива и на своето място. И пророк съм седна до Абу Бакр. Абу Бакр се молеше с молитва на пророка и хората се молиха след Абу Бакр. Това пише в Бухари. Другата традиция така. Анас бин Малик Ансари каза, че Абу Бакр в болестта на пророка в която той почина, водеше молитвата на хората. И в понеделник те бяха в намаза, молитва. Пророк съм гледаше на нас и пророк съм ставаше. Негово лице беше като лицето на Корана и след това той смехна и ние мислехме, че пророк саллаллаху, че ако ще гледаме, той се радва. Ние Абу Бакр искаше да се върне, той да стане в първата линия. Той мислеше, пророк саллаллаху излиза за молитвата, но пророк саллаллаху правейки знак, каза, че изпълнява молитвата и сложи пердата и той почина на същия ден. Муслим Ауд в първата традиция на едно място каза, че Айша разилата на каза, когато той имаше болестта и той нямаше сила да води молитва, затова той каза на Абу Бакр да води молитвата. Когато Абу Бакр започва молитвата, пророк саллаллаху имаше лек и излязъл за молитвата. Аз Айша каза, че Абу Бакр давах заповед, когато молитвата започна. И пророк саллаллаху имаше малко лек, той излязъл. Двама човека давайки помагаха на него, докараха в джамията. Аз гледам това, че заради болката, пророк саллаллаху неговите кръка бяха на земята. Абу Бакр мислен да отиде назад, пророк саллаллаху и прави знак на Абу Бакр, че остава и там. И след това докараха на него там. И пророк седна до Абу Бакр. След това пророк започва молитвата и Абу Бакр с неговата молитва започва молитвата и другите хора починяваха на Абу Бакр.
за смъртта на пророка. Урва бин Зубайр за жена на пророка Сърсамата Айшак, от нея каза, пророк съм починал. И Абу Бакр беше в мястото Сана. Това е едно село извън Медина. Слушайки тази новина му стана. Когато новина дойде, Абу Бакр не беше там. И Умар беше и каза, кълня се името на Бога, пророк съвсем не е починал. Айша каза, Умар казваше, кълня се името на Бога, аз и моето се беше, че Бог ще го издигне, че той ще режи и крака и ръце на неверниците. И Бог даде, той слува на неговото лице и каза, моите баща и майка да дадат живот на вас. В живота и след смъртта вие сте чист. Кълня се в името на Бога, който има моята душа. Бог няма да даде две смърти на вас. Абу Бакр излиза навън и каза, о човек, който се кълни на Умар, че спирай. Когато Абу Бакр се говори, Умар седна. Абу Бакр хвали на Бога и каза, вижте, който се молеше на Мухаммад съвсем да слуша, че той е починал. И който се моли на Бога, той трябва да знае, че Бог е жив, той няма смърт. Абу Бакр рецитира този стих. Иннака майятун ва иннахум майятун. И вие ще има смърт, и те също имаха смърт. След това рецитира този стих. Че Мухаммад е само един пророк. Преди него всички пророци са починали. Ако той ще почине, или ще има убит, и дали вие ще се обърнете на петите си, който ще се обърне на петите си, той няма да даде никаква вреда на Бога. И скоро Бог ще даде благословие на благодарените. Хората толкова плачиха, много плачиха. Аз Ибн Аббас каза, кълня се името на Бога. Така знаехме, че Абу Бакр рецитира този стих, не знаеха, че Бог е открил този стих. Всички хора учиха този стих от него и на всеки човек той рецитираше този стих. Хора каза, Саид бин Мусайяб каза на мен, Умар каза, че кълня се името на Бога. Когато слушах този стих от Абу Бакр, толкова имах страх, че аз нямах сила да стана и аз паднах на земята. Когато слушах този стих, Абу Бакр рецитира и знаех, че пророк саллаллаху е починал. Аз Абдулла бин Умар каза, че Абу Бакр дойде при Умар в такава положение. Те Умар казваше, че пророк саллаллаху не е починал и няма да почине, докато Бог да убива на измамниците. Абдулла бин Умар каза, че последователите, слушайки това, се радваха и вдигнаха главите и Абу Бакр каза, о човека, наистина пророк съм починал. И каза на Умар, наистина пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал. Дали не си слушал, че Бог каза, иннака майятун ва иннахум майятун. Вие ще имате смърт и те ще имат смърт. И това също. И ние на някой човек преди теб не дадохме вечен живот. След това Абу Бакр дойде на мимбара
и произнесе реч. В този хадис Абдулла Куртуби каза, че Абу Бакр много имаше кураж, защото толкова кураж имаше, че сърцето да има търпение и изпитание по-голямо от смъртта на пророка също не беше. И затова той имаше кураж и знание. Двете неща нажаве дойдоха, че той много куражлив и търпелив. И стиха на Корана и той тълкувал. И така Бог показва неговото знание. А Муслим Ауд разилата Алану каза, че в книгите на традиции и в история пише тази традиция, че смъртта на пророка действа така на последователите, те имаха страх и някои не можаха да говорят и някои не можаха да вървят и нямаха сила. И така те имаха болка, че в няколко дни те починаха. Аз Умар това действа така, че слушайки новина на смъртта, той каза, това не е истина. Той взе сабия и каза, ако някой човек ще каже, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е починал, аз ще убивам на него. Той ето като Муса, Бог вика него, както след 40 дни той се върна, той пак ще се върне след 40 дни. И който обвиняват на него, Иса измамници, ще убива на него и ще даде сложи на кръста. И той така говореше, че последователите нямаха сила да дадат отговор на него. Гледайки силата на Умар, някои хора имаха довериха, че това е истината, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е починал. И те се радваха или сложиха главата си, сега вдигнаха главите с радостта. Гледайки това пропише, хубавите последователи извикаха на Абу Бакр, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше малко здраве, той е с позволението отиде към селото, че той бързо да се върне. Той излязъл, те Абу Бакр се срещна на него, той се върнеше и от неговите, който даваше тази новина, той плачеше. Абу Бакр разбрал, че какво стана. И питал на този последовател, дали пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал, той отговорил, че Умар каза, че който така ще каже, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е починал, аз ще режа главата му. Аз Абу Бакр отиде в къщата на пророка и чершев, който беше на тялото му, гледа на знаел, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям наистина е починал, че сълзите излязоха от неговите очи. Той селува на челото на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че кълня се името на Бога, Бог няма да свира две смърти на теб и твоята смърт дал тази вреда, който преди смъртта на някой пророк не е дал. Че ти си много велик, че ако ще плачем, пак ще имаме болка. Ако имаме сила да спираме твоята смърт, можахме да дадем своя живот. Пак сложи чершев и отиде там, където Умар беше с последователите и казваше на тях, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е починал, той е жив. Там дойде и каза на Умар, че вие се мълчате, но Абу Бакр не е починал. Той говореше така. Тогава Абу Бакр отиде и каза на хората, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е починал. Последователите оставиха на Умар и събираха и около него. И най-накрая Умар слушал на неговите думи. Аз Абу Бакр каза, както преди казах,
че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям беше един пророк. Преди него всичките пророци имаха смърт. Ако той ще почине или стане мъченик, дали вие ще се обърнете на петите си, и той ще почине и всичките ще починат. О, хората, което се молеше на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, той да слуша, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям починал. И който се молеше на Бога, той трябва да помни, че Бог е жив и няма смърт на него. Когато Абу Бакр рецитирал тези 9 стихове и каза на хора, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал, тогава последователите знаеха истина и те плачиха много. А Умар също каза, когато Абу Бакр каза смъртта на пророка от стиховете на Корана, и аз мислих, че днес бяха откровени тези стихове и нямах сила. И с болката паднах на земята. И мусулманите, които събираха на тази вяра, първи път муслимът каза, че преди пророка саллаллаху алейхи ва саллям всички пророци са починали. И Муса и Иса са вътре. И когато мусулманите имаха страх на смъртта на пророка и те нямаха сила да претърпят тази болка, Умар взе своята сабия, каза, че ако някой ще каже, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е починал, аз ще режа неговата глава. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не е починал. И като Муса и той отиде да се срещне с Бога и пак се ще върне. И ще убива на измамниците, тогава той ще има смърт. Той мислеше, докато измамниците са там, пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма да почине. И бяха измамници до смъртта му, той знаеше, той не е починал. Абу Бакр, който беше извън Медина в едно село и се върна, той отиде в къщата на пророка и гледа тялото на пророка, знае, че дали той е починал. Той се върна навън и каза, че Бог няма да даде две смъртта. Една смъртта на тялото му и друга смъртта на неговата вяра, че мусулмани да изоставят ислама. И след това той отиде при събранието на последователите и каза, че аз искам да казвам нещо. Абу Бакр, Умар имаше сабия и стоеше, че ако някой ще каже, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал, аз ще режа неговата глава. Абу Бакр стана и той каза тези неща. Че онзи човек, който се молеше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той да знае, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е починал. И който се молеше на Аллах, той трябва да се радва, че Бог е жив и няма да има смърт за него никога. След това той рецитира този стих от Корана, както преди разказах. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е само един пророк на Бога. И преди него колко пророци имаха, те починаха. И той ще има смърт. Ако той ще има смърт или ще стане мъченик, дали вие ще се обърнете на петите си и ще останете исляма? Каза, муслимът каза, този стих на Корана, когато Абу Бакр рецитирал, очите на последователите отвориха. Те знаеха, че този стих е откровен сега. И става явно, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал. И аз имах, Умар каза, че паднах на земята. Разказвайки това, муслимът каза, то всичките последователи събраха на тази вяра. Всичките последователи се събираха там. Преди това нямаше такава време. И мусулманите не събраха така в това събрание. Абу Бакр рецитирал този стих, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям само един пророк на Бога
и преди него колкото пророци бяха, всички се са починали. И ако той почине, то е като другите пророците. Всичките последователите се съгласиха с Абу Бакр. Обещания Масия алейхи салам разказвайки това каза за Абу Бакр разияллаху анху, че Абу Бакр Сидик разияллаху анху колко има неговото благословие на този народ. Не може да бъдем благодарени. Ако всичките последователи, които се събраха в Масджид Наби, не рецитират този стих, че всички пророци починаха, този народ щеше да бъде унищожен. Че улема казаха, последователите имаха същата религия, че Иса е жив. Но стих е Акбар, когато представихме този стих, всичките последователи казаха, че всички пророци починаха. И има поеми. Нека Бог да благослови душата на Абу Бакр хиляди пъти, който пази на всичките хора от унищожение. И всички последователи събраха в тази вяра. И един не беше навън от тази вяра. И това беше първото съгласие на последователите. И Абу Бакр разияллаху анху и Масих Мауд са еднакви. И това, че обещанието на Бога за двама беше, когато ще има страх на исляма и хората ще оставят исляма, тогава те ще идват. Вижте, Абу Бакр и Масих Мауд така стана. По време на Абу Бакр, след смъртта на пророка, много неграмотни раби останаха исляма. Само две джами бяха, като имаха молитва. Абу Бакр пак ги се събира на исляма. И така, по времето на Масих Мауд, хиляди хора изоставиха исляма и станаха християни. И двете положения са писани в Корана като предсказание. Абу Бакр разияллаху анху за неговия хилафът пише, когато последователите знаеха смъртта на пророка, ансарите в Сакифа бин Сада събраха в това събрание. Те говориха за хилафът. Ансари на глава на Хаза се събраха около Саад бин Убада. Саад бин Убада беше болен. Той е ятвин ансар. Той разказвайки каза, че вие трябва да имате халиф от себе си. Но ансарите каза, че Саад бин Убада трябва да стане халиф. И не правиха бейт, че някой питал, ако мухаджирин не правят на него халиф, тогава какво ще стане? Тогава един човек каза, че един човек от ансарите и един от мухаджирин ще стане халиф. Но Саад бин Убада каза, че това Бани Ос няма сила за това. Когато ансар в Сакифа се говориха, като Умар бин Хаттаб, като Убайда бин Джарах и други големите последователи в джамията Наби, за разказваха смъртта на пророка, Абу Бакр Сидик, Али и други ахле бейт. Приготвяха за погребение на пророка. Никой не казваше за хилафът. И не знаеха, че ансарите събраха за тази точка. И ансарите искат да правят халиф от себе си. В Табкат Кубра пише, че Умар, Абу Убайда бин Джарах, Абу Бакр че дават своята ръка, аз да правя вашия бейт. Във времето на пророк съм казал, че вие сте амин. Това Абу Убайда каза на Умар, от когато той стана мусулманин. Аз не слушах такава неща. Ти изправиш бейт на мен, че вас Сидик, Сани, Снен, Абу Бакр има при вас. Когато говориха така, се знаеха, че ансари се събраха. Тогава Умар и изпрати съобщение на Абу Бакр. Една важна работа има. Абу Бакр каза, че трябва да приготвяме погребение. Той не вляза. Тогава Умар пак
да съобщение, че има такава нещо, че вие трябва да дойдете. То Абу Бакър излязъл навън и пита на Абу Бакър, че от програби на пророка и какво е по-важно това, за което ти викаш на мен. Аз Умар каза, вие знаете, че Ансар в Скифа Бани Сайдо се събраха и искаха че Саад бин Убада да стане халиф. Един човек каза, че един глава е от нас и една глава от Курешите. Слушайки това, Абу Бакър Сидик, Умар и Абу Убайда отидоха към Скифа бин Саад и там хора говориха. Абу Бакър и Умар седнаха там. В една традиция пише. Умар каза, ние отидохме към ансарите, когато пристигнахме до там, две хубави хора, Увайм бин Сайда и Нуан бин Ади. Се срещнахме с тях. Два казаха, че ансари какво искат и питаха, че вие къде отидете? Ние казваме, че ние на своите братия при тях отиваме. Да каза, че това не е важно да отидете там. Вие да решавате сами. Ние казваме, че ние ще отиваме при тях. Умар каза, ние пристигнахме до ансарите. Аз в сърцето мислех един реч. Пред ансарите ще разказвам. Когато пристигнахме там и да говоря нещо, но Абу Бакър каза, че спирай. Че аз трябва да говоря първо. Каквото ти искаш да казваш, кажи. След това Абу Бакър произнесе реч. Каквото аз исках да казвам, Абу Бакър каза. И повече това той каза. Абу Бакър, който произнесе реч, накратко така е. Абдулла бин Абдурахман каза, че Абу Бакър започна речта, хвали на Бога и каза, наистина Бог на своето създание на Мухаммад като наблюдател и пророк изпрати, че те да се молят пред Бога и да казват, че един Бог е един. И преди това те се молиха на различните идоли и казваха, че тези идоли ще се молят на Бога и дадат полза. И те бяха само камъни или от тухлите. И той рецитира този стих. И освен Allah, те се молиха на онзи, които не дадат вреда и нито полза. И казват, че пред Allah тези идоли ще се молят за нас. И освен това, ние не се молим, че те приближават до Бога. И арабите не харесваха това, че да изоставят религия на своите бащи. Умар каза, Абу Бакър каза, рецитирайки тези стихи, арабите се ядосваха, че да изоставят религия на своите бащи. Бог от народа на първите мухаджирин казва, че пророк е истинския пророк и да вярва в него и с пророка саллаллаху и да търпят болката на народа си. Особено те станаха. И Абу Бакър каза, всички хора бяха против на тях и бяха жестоки с тях. Но въпреки че те бяха малко, претърпяха жестоките на народа си. Те нямаха страх от тях. Те първи бяха, които се молиха на Бога. И на Бога и на Неговия пророк те вярваха. И приятел на пророк са сами, те са негови приятели и семейство. И след пророка най-повече те имат право. И някой жестокия човек ще говори с тях. Ансарите, вие сте
че ние казваме, че вие сте също първи в исляма, в религията на Бога. И неговия пророк Сарасалам, вие помогнахте, Бог се радва от вас. И Бог го изпрати на пророка към вас. Много добри хора при вас са, мухаджирин, авалин, че вие сте след мухаджирин. Главите ще бъдат от нас и вие сте министрите и ще вземем свет от вас. И освен вас няма да решаваме. Абу Бакър в Кифа бин Сада, който произнесе реч, в Сирте Харбия така пише, той каза, Амабад, докато е за халифа, хората на арабите, освен курешите, няма да приемат другите племе. Курешите от прадядоси си и от града си, който е Мака, те са велики. От всичките араби, те имат връзка. И няма племе, който нямат роднина от курешите. Ние мухаджирин са онези, които най-първо приеха исляма. Ние сме роднини и братия на пророка Сарасалам. Ние сме хората на нубуат и трябва да е халиф от нас. Разказвайки Имам Ахмед бин Ханбал в Муснеда си, разказва за характера на Абу Бакър, че Абу Бакър на смъртта произнесе речта и каза, че пророк Сарасалам починал. Хора казват, че след това, когато произнесе речта, каза, че пророк Сарасалам починал. Абу Бакър, Умар, анхума бързо отидаха в Скифа бин Бану Сайда, докато те пристигнаха там и Абу Бакър произнесе речта и той на Корана и на ансарите каза и пророк Сарасалам хвали на ансарите всички неща той каза. След това Абу Бакър каза, вие знаете ли, че пророк Сарасалам каза, ако хората ще вървят на една долина и ансарите на другата долина, аз ще вървя в долината на ансарите. След това на Саад, Абу Бакър каза, че о Саад, ти знаеш, че ти седнаше, когато пророк Сарасалам каза, че курешите ще имат халафът, добрите хора се починяват на добрите хора и които са лошите, ще починяват лошите хора на курешите. А Саад каза, вие истина казахте, ние сме министри и вие ще имате глави. Това в следващото хутба ще разказвам. Това положение има, трябва да се молите много и става по-лошо положение става в света, не една държава. Много държави участват в това, ако така увеличава и това действа, ще отиде до потомствите. Така ще има война. Нека Бог да прави така. Тези хора да имат връзка с Бога си и за мирския живот да не играят с живота на хората. Ние да се молим и ще се молим и ще им разказваме и от дълго време вършим тази работа. Но Ахмадите много трябва да се молят през тези дни. Нека Бог, който са много строго време за битка и това унищожение, което човек не може да мисли, такава унищожение ще има. Нека Бог да пази на човечеството това. След молитвата едно невидимо джаназа има. Господин Хушим Машак Сайм Раби Сисра. В минали дни той почина, беше 72 години. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. С благословите на Бога беше Муси. В него семейство Ахмадият, чрез него дядо Азмоли Крим Бек Сахиб, последовател на обещания Месия беше. Той гледайки знак на чума прави бед и жена на Моли Крам Бек
сестра на Хаджи Мохамед Абдулла Сайб, прави бейт на обещания Масия алейхи салам. Хаджи Мохамед Абдулла Сайб в историята в седми том, 23 номер има в листа. Хуши Мохамед Шакир Сайб, докато за него с 1969 година той свърши метрик, отиде в Джамия Ахмадия. 77 година свърши шахид. 78 година Арби Фазил прави сред служи на джамата. 87 година Исламият имаше. Гини Конакри като мубалик, освен Пакистан, в френч език той имаше диплома. Бог му дал 6 синове. Един е Насир Ислам и Мураби Сисла. В Рабат служи. 7 година в Пакистан, 91 година в Пакистан различните места той служи. 91 година до 2007 година в Сера Леон той служи. До 2008 в Аниман, в различните отдели той работи. Адишен Назар Шah Муками и в Назарато Муриама той служи. В Африка, когато беше, че него много добри хора станаха Ахмади чрез него, много нови джамати станаха, много трудолюбив мисионер беше и много има хубави събития в неговия живот, които различни хора разказваха, как Бог помагаше на него. Юлай 1986 година в Калма Тайба той беше Сире Рахимола, затворен в затворника. Неговата жена пише, че целият живот съм свидетелка, че той никога не е съставил молитва, не тахаджуд. Се връщаше, че се молеше молитвата и се молеше колективна молитва, че не можеше върви, но отиваше за колективна молитва, имаше много атрибути и за човешки права и права на Бога изпълняваше. Богоязлив човек беше, подчиняваше на халифа, скромен и за мурабиян и на другите дръжните хора ги подчинявате с роднините. Беше много добър, помагаше на бедните и много проповядваше. Когато беше болен, когато много стана болен, 3 нощи той беше Ису. Когато се връщаше в дома от болницата, тахаджуд се молеше. Един ден дойде от болница, се моли фаджр и отиде в офиса. Спираха на него, който е работа на вакфезги и да не спирате от моята работа. Неговия син, Насир Ислам Мураби Сисла, от когото станахме, пораснахме и гледахме, баща се пази тахаджуд молитва и се подчиняваше на системата. И малкия дръжник или големия дръжник подчиняваше на него. Всеки ден раздаваше садка и всеки ден работеше своята работа. Много добър човек беше, много проповядваше, че той отиваше за молитвата на сутрин в пътуването и в Африка или на хотел, когато ядеше или чакаше някъде. Полиси офицери или на милитари офицери, той винаги проповядваше. Ако не се срещне някой човек, казваше, че този човек гледа, той ще проповядва на него. Един
син каза, че баща ми каза в Африка, когато имаше проповядваше, много проблеми имахме, много се молихме, в сайда слушах. Някой каза, че ще имаш успех. Сутрин проблеми изчезнаха за проповед. На него много хора написаха събитията. И всеки пише. Много скромен човек и се молеше. С халифа има силна връзка. И уповаваше съвършено в Бога. Нека Бог да прощава на него и да уличава неговото място в рая. И неговите деца да продължават добрини като него. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر